всички да представи част от характеристиките, които обясни основно обема на товарните автомобили. Значи, кой знае колко са презентирани тук по отношение на обема, вие всички ще го видите сами, ще имате възможност за снимки. Ще могат нашите двама асистенти да разтоварят бързо ескодата. Виждате, тя е специален дизайн на бръчката, която позволява отваряне както с лява, така и с дясна ръка. Вътре са разположени две европалета. Тази версия е с обем от 3,8 кубически метра. Експонат оборудван с 1,3 дизелов двигател с мощност 90 конски сили. Обърнете внимание от това днес. Двете европалети, които са Току-що демонстрирахме и ти не спомена, че всъщност това е дори късата, спомена това е късата версия, която товари две европалета. А вече за макси версията самите се убедите, оставили сме го празно, за може да не се убедите колко наистина е обемен и прогонен. От вас има две версии комбинатор, дълга и къса. По същия начин в момента вече всеки от вас може да разгледа всяко от четирите коли.